проверка за алкохол. Пили ли сте? Не. Значи няма да има проблем. А ако съм пил, какъв проблем ще има? Ако сте употребил алкохол над допустимите норми, ще се наложи да ви отнемем книжката за 6 месеца. 6 месеца. Чех сега, май... Юни, юли, август, септември... ми то чак до ноември. Ого! Добре. Миличка, виж сега. Това лято ще трябва да ходиш на село при майка си с автобус. Няма да мога да карам, защото на мене сега в момента ми взимат книжката. Тая 55 гроса. Тя още 3 глътки направи се отрежа като кирка. Както и не съм обязвал, смятай, може и за 8 месеца не я вземете и Коледа ще изпуснат амата. Мисля, че това е достатъчно, господин. Заповядайте сега.